Тук една маймуна много близо се приближи до мен. Корейски ресторант. 272 стъпала. Добре дошли в Куала Лумпур, град на впечатляващи небостъргачи, оживени булеварди и скални храмове, издигнати в древни варовикови пещери. Имаме 48 часа, за да се потопим в атмосферата, да открием контрастите и да видим как различни култури съжителстват като едно цяло. Нека ги прекараме заедно. Здравейте и добре дошли в канала ми. Току-що се настанихме втори път в Куала Лумпур в друг хотел, защото другия беше ужасен. Аз го бях букнала, този път си признавам. Беше много гаден, обаче беше много ефтин. Аз заради това го букнах. Но сега гледката ни. Другия, между другото, нямаше прозорец. Да, ела да видиш от спалнята как е. Чакай. Виж, имаме кухня огромна, по-голяма от нашата. Гледай, тук е тоалетна. И... Добре. Окей. Този е много по-добър. За 50 евро разлика. 50 евро разлика ли? Да. Другото беше мазе. Мале, мръсен топ. Между другото нямаше прозорец, както казах. Ето това са Петронас и това не е хотела. Топ! Дойдохме на корейски ресторант в мола, който едва го намерихме. Нямам представа да ми го чувате. И сега ще ни сготвят нещо на масата. Сме мега гладни, защото тук е 4 часа. Мале ще умра. То просто няма как да ги снимаш тия сгради. Мале, аз спах до сега и дойдохме на басейна, който е на руфтоп бара. И ето това е гледката. Тук има басейн. Просто е яко. Не. Къде мине? Отиваме на пазар. Такъв стрит пазар, уличен пазар, който е най-известният тук. Много добре рейтнат в Google. Навън е 30 градуса, а е вечерта в 8. И е мръсен топ. Времето вечер е супер. През деня не е толкова хубаво, защото беше 36 градуса по някое време. Не се търпи на слънце, изгаряш, но вечерно време е прекрасно. По моите критерии това е супер. Тук всички сгради са супер високи. И ето ги колите. И се чувстваш направо много малък. Ама е готино много. Айде, нет. Днес на Косъм беше да си спуснем самолета, защото пътувахме от Истанбул. Така, пътувахме от Истанбул, т.е. от София до Истанбул с колата и ние го смятаме, че 5-6-7 часа. Обаче на границата стояхме сигурно час и половина и аз, защото не бях предвидила, че Турция са с 1 час напред, т.е. назад, не, напред. Да, така, напред. И съответно това ще ни скъси съвсем времето. И беше много накосно хващането на този полет. Обаче го хванахме. Да, там и надясно, да. После. След малко пак ще завиеме надясно.
А от тук е бати лудницата. Това е дуриан и по принцип е мега миризлив. Това, мисля, че е най-миризливия плод, обаче е толкова гаден, аз не знам тия хора как го ядат. То само като ти го помиришеш и се сгажда. Христо, естествено кокосна бива. Да. Това е мангустин, би трябвало да е много стих. What is this? This mango, same mango. Mango? Yeah, mango. Ah, okay. Let, This is lychee, right? Lychee. Same. Може и драконов плод да взе. Личи, пробвал ли си личи? Но това са много, то не може да се вземе. виж какви малки мандарини. Ай, това там ли е личито? Сигурно. Тен. Да вземе един драконов плод. Окей. 20. Okay? One this. How much is one? Dragon. Dragon, yeah. Satu kilo berapa? Ама, мале, това са го полазили мравките. Нищо да ние нашите не са отворени. Okay, give me 20. 20. Okay, thank you. То не ще шами. Beautiful combination of the local Malay ethnic group, the Aborigines. Сега дойдохме на най-известната забележителност Бату Кейвс. И е ултра пренаселено. Часа е 10 и е мръсна жега. Реално горе са храмове, като има 4 храма. Ето 2 са от двете страни и 2 са горе. Трябва да изкачим 272 стъпала и сме ние. Ето ги отблизо. Има доста хора, но даже това за тук е малко, защото по принцип съм гледала, че има мега много хора. Но то е рано, в момента 10 часа, за това според мен е така. Чакам Кристиан и минаваме по тези стълби нагоре. Ако идвате тук, забравих да кажа, че има дрес-код. Не трябва да се скъси поли, скъси панталонки. Мъжете трябва да са с по-дълги къси панталони. За жените без къси поли. Ето ги. Има и диви баймунки. Кики! Мале. Ей. Тази е бебе. Мали? Тук една маймуна много близо се приближи до мене. Просто не е добър вариант, като видях как краде от пликане една жена. Почти съм горе.
Пещерите Бату са един от най-значимите индуистки храмови комплекси в Малайзия, разположени в масив от варовикови скали на повече от 400 милиона години. Тези пещери са се превърнали в свещено място за хиндуистката общност и са посветени на бог Муруган, чиято златна фигура е в началото на комплекса. След изкачването на стъпалата, горе се намират два храма за молитва. Точно преди 2 дни беше свършил фестивалът Тайпусам, което е едно от най-значимите и впечатляващи индуистки религиозни събития в света, което събира хиляди поклонници от цял свят, и въпреки, че беше приключил, все още имаше хора, които не са могли да минат и да се поклонят заради задръстванията, които са ставали преди входа на комплекса. Те се качват боси и носят дарове, за да почитат религията. Бату Кейвс не е просто туристическа спирка, това е свещено място, където религията и природата се срещат заедно. Тук е пълно с прилепи, защото все пак сме в пещера, и жената ни предупреди, че е възможно да ни нака прилеп. Като не съм много въодушевена от тази идея да ме нака, но то се мирише гадничко тук. Така че да. Но пък се заслужава да се види. Точно в момента всеки петък има такъв ден на хинду религията, в която хората се молят много повече, и тук в храмовете се влиза бос. Аз не съм влизала, защото не искам да се събувам, да си чакам белите чорапки, но да, тук затова индийците хинду, които изповядват, се качват боси като цяло по стълбите. Не знам дали се е видяло на камерата, дали съм хванала някой. Но да, те се качват боси, влизат боси в храмовете и се молят. Затова имаше преди малко един човек, който лежеше. Той просто се моли. Само дето тя ни остави час и половина и то са минали половин час, докато се кача и разгледам. И не знам още какво ще прави 1 час, то сега Кристиан ще дойде. Ама да, отивам да изгледам и другите храмове и така. Тук и крисите. Мале, това са бебе маймунки. Мами. Как ще са като айричка? Байричка е толкова по-сладка. Хай! Тук посетихме фабрика за ръчно рисувани шалове върху коприна, като се получават най-различни форми, като ето тази, например. Идеята е, че тук с помощта на восък се очертават къде точно да се разпространяват цветовете, защото восъка ограничава разпространението. Както можете да видите тук, се упражнявахме всеки сам да боядисва върху коприната и след това се минават с някакви процеси, за да стане самият шал, но общо взето беше много интересно. Пак седнахме в вчерашното заведение, защото много ни хареса, обаче този път не си поръчах нищо спайси, даже и без малко спайси, защото тя вчера ми каза, мама, си поръчахме най-уж лекото спайси, обаче беше толкова люто, много че... люто. Реално за тях най-ниската степен на лютост, така как може да се каже, е при нас много люто. Представям си какво е най-люто при тях. Да, беше много тегаво, аз обичам люто, Едно обаче... от 3 ядох на люто си беше много люто. Аз обичам люто, обаче много, не много интензивно, а Кристиан яде много интензивно и въпреки това пак му беше много люто.
седнахме на наргиле бар. Сега да пуши наргиле. Това е гледката от 99-ти етаж на хотела ни и беше наистина страхотно. Надявам се влогът да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и да харесате това видео. Ще се видим в следващото. Чао и до скоро!